Народното събрание прие два от трите законопроекта за промени в Закона за социалното подпомагане. Те бяха внесени от ГЕРБ и Обединени патриоти. Третият законопроект бе на БСП и той не бе приет заради тяхното отсъствие от зала. Преди гласуването, депутатът от Атака и Обединени патриоти Павел Шопов заяви, че и трите законопроекта са добри и трябва да бъдат приети в зала. И трите законопроекта целят едно и също. Целят интеграцията, която интеграция на определени уязвими групи от населението не може да бъде по-успешна от това децата в тези уязвими групи да посещават училище и всъщност така да се интегрират. Няма по-успешна интеграция от това. И трите законопроекта са сходни, прилични, една на други мерки водят до тази цел. И на мен ми е странно и аз се учудвам, защо на парламентарна комисия по труда и социалната политика не бяха възприети, не бяха гласувани и трите законопроекта. И законопроектът внесен от Обединени патриоти, законопроектът внесен от ГЕРБ и законопроектът внесен от парламентарната група на колегите от БСП са еднакво ценни да бъдат гласувани на първо четене и да бъдат поставени на разглеждане, като между двете четенета да бъде направена една компилация между тях и да бъде извлечено най-ценното и най-положителното. И трите законопроекта ще се доближат в общия законопроект, който ще бъде продуциран между двете четения. И аз мисля, че така ще се получи най-добър законопроект за второ четене, който ще ни бъде предоставен в пленарна зала. Затова ви така призовавам да подкрепим и трите законопроекта, нищо, че колегите от БСП ги няма. Там има също много ценни зърна, които не трябва да се пренебрегват и не трябва да бъдат оставени без внимание. И да вървим към второ четене, като поработим между двете четения в парламентарните комисии, като гласуваме и трите законопроекта. Благодаря ви. След гласуването в зала, Павел Шопов даде интервю само за телевизия Алфа. Бяха внесени напоследък трите законопроекта и аз мисля, че в трите имаше положителни неща, които след тяхното приемане да бъдат разгледани между двете четения и да се стигне до най-добрата компилация. За съжаление не беше приет законопроектът, внесен от колегите от БСП. Това е до голяма степен и по причина, че от БСП бойкотират Народното събрание и не бяха в зала да защитат тезите си. И от ГЕРБ пък и колегите ни, повечето от Обединени патриоти, действаха назидателно и санкционно по отношение на парламентарната група на БСП. Не бива така. Трябва да се зачита волята и всяко едно предложение, в което има положителни зърна, което може да се намери нещо така добро. Но в крайна сметка това, което стана днес, до голяма степен е в резултат на това, че Обединени патриоти сме във властта и оттам да можем да оказваме по-голямо въздействие. Ето една от ползите от участието ни във властта. Както в много други случаи, така и в този се възприемат нашите предложения и идеи.